аз съм Бон. Здравейте, аз съм Митко на 9 години и вече от 2 години съм в брейк школата. Аз съм Шимон. Скоби бибой ураган. Здравейте, аз съм Тео и съм на 8 години. Танцувам от 2 години брейк. Аз съм Яна и съм на 5 години. Аз съм на 6 години. Танцувам в брейк школа Смолян. В брейк школа Смолян. Те ме подкрепят, дават ми повече сили и просто така се чувствам по-добре физикално и ментално в живота ми. В школата Sleepwalking съм от около 4 години. Страшно обичам да танцувам брейк. Различните стилове на танцуване, как другите играят брейк, те да видят нас също. Вярвам, че ще ги вдъхновим и също имаме какво да покажем. Аз искам да отида на този лагер в Банска Бистрица с цялата група, защото тогава ще е най-пълноценно, тогава ще научим най-много неща. Искам да отида на този лагер, защото да науча нови техники, да танцувам с приятели и да се запозная с нови хора. Защото мога да се запозная с други деца, да се къпам в басейна и да танцувам брейк. Да рисувате с графити. Да рисуваме с графити и да правим музика като диджей. Хубави неща и добри да рисувам с спрейове. Ще се запозная с нови приятели и ще науча нови техники и ще се вдъхновя. Аз искам да ходя в Словакия да се запозная с други брейкъри от други държави, от Европа, Азия, да се срещнем с тях, да станем добри приятели, да отиваме повечето на нови държави и да се чувстваме добре в нашия живот. И да бъдем заедно, да се забавляваме цялата група, да танцуваме свободно, както танцуваме нормално с тренировките. Заради това аз много искам да отида там и се надявам да стане. Просто желание, да се науча на нови неща, обаче много важно за мен е да бъдем абсолютно цялата група, всичките ми приятели, част от брейк школата Sleepwalkings. Очаквам да се случат много интересни неща и много танцуване. Свързано с танците, хората, приятелите в нашата група. Обичам чувството, което изпитвам, когато тренирам. Цялата група, тъй като когато сме заедно, чувствам някаква такава сила. Вълнувам се, нямам търпение това приключение, което вероятно ни предстои да стане факт.
точно. Знам как да го изразя. Ми Как да помисли го си. изразя? Как? Как беше? Ама какво? Чао! И това е за днес. Чао! Чао! Bring me the making everything sweeter. The bigger sub, but they got you change sweeter. Bring me the sweetest, with folks is close to it.